Здравейте! Аз съм Десислава Георгиева, търговски представител към FMC Agro България за Южна България. С удоволствие искам да ви представя най-новото предложение в инсектицидното ни портфолио, което имаме и предлагаме на клиентите тази година. Това е продуктът Benevia. Benevia е инсектицид, който съдържа активното вещество циантранилипрол, ново активно вещество, осигуряващо отличен контрол на широк спектър от икономически важни, гризещи и смучещи неприятели при зеленчуци и плодове, които се отглеждат при оранжерийни условия. Благодарение на бързото действие на циантранилипрол, храненето на неприятелите спира, като по този начин листата и плодовете на растенията са предпазени от повреди. Унищожавайки векторите, Benevia значително намалява и възможността от пренасене на вируси по оранжерийните култури. Продуктът Benevia е ефикасен срещу различните стадии от развитието на неприятелите. Работи както срещу яйцата, така срещу ларвите и възрастните форми на регистрираните неприятели. Benevia е формулиран за лисно приложение и е селективен и към полезните видове, които могат да се срещнат в оранжериите или да бъдат разселени в тях. Най-добър е ефекта, когато инсектицида Benevia се приложи в ранен етап от развитието на културата, тогава когато растенията са най-уязвими от нападения и повреди от различни неприятели. Приложен в началото на нападението, Benevia може да предотврати бързото увеличаване на популациите на ключовите неприятели, срещу които се предлага, както и разпространението им, като белокрилки, листни въшки, трипсове, миниращи мухи и други. Защитените растения са здрави и запазват своя потенциал за максимален добив и за оптимално качество на произведената продукция. Разчитайте на FMC и на продуктът Benevia. Инсектицидът има отлична устойчивост както на отмиване от дъжд, така и на високи температури.